Тридневният фестивал на духа и занаятите превърна един от парковете в Трявна в естествен декор на приказка. Искахме да се случи в това пространство обмен на работещи идеи и принципи за това как да общуваме качествено и градивно с децата си, с нашите по-възрастни родители, така че когато си говорим да се разбираме. Този фестивал е време, в което хората да преживеят щастие тук и сега, след което да остане ентусиазма да живеем по-добре всеки един ден. Това не е събитие, което да ни даде 3 дни забавление, след което всичко да тръгне по-старому. Напротив, целта на фестивала Приказка в Трявна е да допринесем устойчиво за добруването на семействата на Трявна. Акцентът на фестивала бе семейството и връзките, които ни крепят. В забързаното ежедневие често губим най-важното – общуването и времето заедно. На фокус бяха децата и техният потенциал. В този фестивал сме ви приготвили такава програма, която да обхване развитието на детето от неговото създаване, раждане, през тинейджърските години до зрял човек. Всички тези беседи и лекции могат да са в помощ на родителите, на учителите, как да го случат това, за да може да имаме едни здрави, силни, пълноценни деца и едно сплотено семейство, което всъщност е нашата цел. Когато е здраво семейството, сме здрави и като народ. Нека да ни е ясно какво трябва на тялото на едно дете, за да расте добре, какво трябва на психиката му, на интелекта му, на духовното му развитие. Така че, когато ние като родители познаваме този път, когато ние като учители уважаваме тези процеси, ние подпомагаме новото поколение да даде най-доброто от себе си. Целта на организаторите от Приказно училище заедно с Златомира Иванова и община Трявна бе постигната чрез беседи и ателиета с практическа насоченост. Ателиета, в които да допринесем за комуникацията между всички участници в обществото. Докато децата се забавляват и учат нови вдъхновяващи неща по време на ателиетата, които са иконопис, правене на свещи, рисуване, такане, глина и развиват финната си моторика, което е пряко свързано с развитието на техния интелект, родителите да могат да слушат лекции по психология, по педагогика, по различни биоактивни процеси, които помагат на човек да живее добре на земята. Идеята на фестивала бе чрез практики и преживявания да ни припомни, че щастието се създава отвътре навън, от самите нас. Акцент бе и връзката с природата и 4 стихии – въздух, вода, огън и земя. Тук сме подготвили едно събитие, свързано с природата, с земята и ще направим един спектакъл с гонгове, с холистични и различни инструменти. Тези инструменти всъщност помагат да влезем на друго ниво на съзнание. Самия звук въздейства, не толкова мелодията, както сме свикнали, не самата музика, а самата вибрация на тези инструменти ни вкарват в различно състояние и това ни дава друго светоусещане. Посетителите се потопиха в аромати, цветове и звуци, които лекуват и вдъхновяват. И докато родителите получаваха ценни съвети за своето здраве, за методите, с които могат да надделеят над стреса и да са си взаимна опора, децата твориха в различни ателиета с материали, свързани с бита, традициите и занаятите. Така връзката с природата и материята оживява в техните ръце. Тъй като всички ние сме части от заобикалящата среда и живеем на прекрасно и чисто място Трявна, имаме и беседи насочени към това как да създадем естествена градина, която да е в унисон, как да живеем в тази природа и да се свържем и с енергиите, където живеем, и с стихиите, и със себе си. Приказното усещане беше допълнено от едно необикновено пътуване. Специална влакова композиция с парен локомотив доведе гости от цялата страна, за да изпишат заедно първите страници на Приказка в Трявна. Фестивалът е посветен на връзките, които ни правят по-силни с природата, с традициите и най-вече помежду ни. 9 месеца подготовка, колкото носи майката живот в утробата си, е отнело на организаторите да създадат програмата. А след първото издание, целта е рожбата на Приказка в Трявна да расте и да се превърне в традиция за град на щастливи и устойчиви семейства.